Добро утро на режисьора Стилиан Иванов. Телефонна връзка успяхме да постигнем. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. В днешния ден, обявен като Световен ден за защита на животните, се обръщам към вас. Това е едната част от нашия разговор, защото вие сте човек, който не просто изповядва тази кауза, но и работи по нея. Имате един изключителен филм, една трилогия за хората и за кучетата. С краткото уточнение, че онези, които имат своите възражения, да приемат, да проявят толерантност и да чуят онези, които наистина имат какво да кажат за това, защо трябва да защитаваме животните и защо света е приел, че трябва да има един такъв ден? Защитата на животните всъщност е защита на човешките качества, защото състраданието и грижата за по-слабия са, може би, едни от малкото качества, които ни различават от животинския свят. Човека като едно по-осъзнато и претендиращо за цивилизовано същество, разбира се, че има ангажименти, защото нещата, които ние приписваме на себе си като качества на някакъв виш биологичен вид, винаги се съпътства с отговорности. Всъщност, може би, малко хора не осъзнават това, че всъщност, за да имаш някакви привилегии, то преди всичко е свързано с някакви отговорности. Отговорността да се грижи за по-слабия, тук не влизат само животни, разбира се, тук влизат всички тези, които не могат да приведат в изпълнение собствената си воля и собствените решения. Нас в групата на живи организми, които се нуждаят от по-специално отношение, разбира се, на първо място са и децата, старите хора, инвалидите. Иначе, колкото до деня, че е обявен за такъв, може би това до някъде опит да поизмием малко кузната си съвест. Смятам, че 365 дни в годината човек трябва да бъде човек. Вашият филм за кучетата и хората трудно може да бъде издържан. Трудно може да бъде издържан живота, в който живеем. Всъщност филма спестява голяма част от това, което ние успяхме да заснемем. Казвам го с огромно съжаление, защото тази трилогия беше създадена преди 12 години и днес нещата не са се променили кой знае колко. Защото да, има промяна в закона, ако трябва да сравняваме законодателството тогава и днес, но сякаш волята на хората да решат по един законов цивилизован начин проблемите си няма не помръдно и на крачка. А успяхте... Също хората продължаваме да сме жестоки. Тук дори от това отношение към животните можем да влезем в един много дълъг разговор за злото и за доброто в човека, за дявола и за Бога, така малко. Нека да не прозвучи клиширано казано. Само кратко да попитам, успяхте ли да видите един филм на Рангел Вълчанов преди години, документален филм, в който беше наистина за кучетата и за хората? Светлина на духа на Рангел Вълчанов. Не съм гледал неговия филм, но не ме очудва. Хора с неговата чувствителност всъщност винаги са успявали да уловят пулса на времето, в което живеем. Няма как и той да не се развълнува от това, което се случва в България. А сега да ви поздравя за една награда, доколкото аз знам, е последната, която наскоро получихте. Това е за филма ви за Большой театър. Благодаря. Това наградата ви от Съюза на руските журналисти за високи професионални достижения и продължаваме като втора част на разговора за съдбата и за това какво се случи в Москва, където от няколко дни, не помня точно от кога, се въртят два ваши филма заедно с изложбата Тракийското злато от България. А филмите ви са Траките и Истината за Орфей, част от една поредица Пътят на човешката цивилизация. Отзвукът, поне доколкото стига информацията до България, е изключителен и интересът. Безплатно ли предоставихте наистина творбите, както така прочетох една информация и защо? Безплатно, разбира се, защото смятам, че популяризирането на истинската българска история и на част от истинската българска култура
как да кажа, може би мисия, силна дума, но задача на всеки, който се занимава с изкуство в България. Ние сме до някъде унеправдани, казвам ние българите, сме до някъде унеправдани в лицето на Европа, може би именно заради това, че някакси много скъсихме нашето минало, много бързо и в кавички безбой приехме, че сме номади, дошли от Азия на коне, преди някакви си 15 века сме основали своята държава. Всъщност двата филма, и Драките и истината за Орфей, проследяват нашите корени далеч назад в хилядолетията и с право ни обвързват с родоначалниците на европейската история, не само на европейската култура. Това вече мога да го говоря много по-спокойно, отколкото преди време, когато създадох филмите, именно защото екип от руски специалисти много внимателно изгледа двата филма преди да се съгласи те да бъдат прожектирани в меката на руската историческа наука, именно сградата на Държавния исторически музей, който се намира на Червения площад. От 30 септември, само от преди дни, вече се излъчват двата филма. Траките съпъства експозицията в продължение на 8 часа, докато е отворена залата за посещение. Този филм може да се види на екран. Истината за Орфей имаше своя специална премиера и нещо непредвидено за нас след излъчването, тъй като залата беше изключително препълнена. Руснаците решиха, че ще представят всяка седмица в ден четвъртък от 16 часа този филм и пак така в продължение на 2 месеца. Нещо, което приемам не е толкова като признание за моята работа на филмите, колкото като признание за труда на десетките български историци, знайни и незнайни, шумни, по-малко шумни, които всъщност с труда си, с това, което направиха през живота си, доказах именно тезата, че в основата на европейската цивилизация стои именно тракийската култура. О, руската научна общност с повишен интерес. И изложбата, и филмите се радват от нейна страна. Много интересно, защото в вашите филми има и научни теории, има и философия, и мистика вътре е включено. Но да завършим преди време, краткото време, с което разполагаме, само с един последен въпрос. Всъщност, наистина, когато гледа човек тези филми, дали може да повярва или да се замисли за безсмъртието на човешката душа? Безсмъртието на човешката душа е факт, така както е факт земното притегляне, независимо от това дали ние го признаваме или не, или можем да го пипнем, така да се каже. Друг въпрос е за нивото на нашата осъзнатост, и тук вие правите изключителна връзка с началото на нашия разговор, а именно за грижата на един по-осъзнатите и по-цивилизовани същества към тези, които са по-назад в своята не толкова материална, колкото духовна еволюция, именно животните. И смея да кажа, че когато човек осъзнае именно своето безсмъртие, защото то е това, което се преражда на тялото, именно тогава той ще бъде по-отговорен към всичко, което прави или съответно отказва да прави. И Орфей и орфизма са тази врата в човешката история, през която минават най-светлите идеи, които всъщност ни правят хора, такива каквито ни се иска да бъдем, поне в десетките книги, картини и музикални произведения, в които човека говори за себе си. Режисьорът Стилиян Иванов.